От около 2 години се занимавам любителски с дрифт. Не професионално, но когато имам възможност, участвам и по професионални състезания. Аз се състезавам с ежедневния си автомобил, който отчасти съм подготвил за дрифт, но не е на 100% подходящ за това. Въпреки всичко, натоварването върху него е много голямо и точно в тази насока аз разчитам на маслата Политрон, които да запазят неговия двигател, неговата трансмисия, скоростна кутия и така нататък. Всичко е с масла и добавки Политрон. Просто съм на 100% сигурен, че тези части на колата са в безопасност, въпреки голямото натоварване. При тренировка двигателя на колата ми прегря, влезе в червената зона и докато изляза от пистата в продължение на 5-10 минути колата работи на супер висока температура. И съм сигурен, че ако не бях с масла Политрон, просто двигателя щеше да гръмне. Наистина останах много впечатлен. След този случай съм още по-сигурен, че това е маслото за моята кола. Това са добавките, на които мога да разчитам на 100%.